Това вероятно е единствената работа в света, при която заплатата директно зависи от страха на други хора. В Китай има чистачи, които полират стъклените подове на мостове, висящи над пропаст на височина над 1500 фута. Докато туристите едва пристъпват, вкопчени в парапетите, тези хора спокойно работят с моп. И колкото повече посетителите ги обзема страх, толкова по-висока става заплатата им. Всичко е просто. Колкото по-прозрачно е стъклото, толкова по-силно е усещането, че човек върви във въздуха. Чувството за празнота под краката е наистина ужасяващо. Туристите често замръзват, не могат да се движат и започват да изпадат в паника. И точно тогава чистачът получава бонус. Ако в рамките на 3 дни никой не се оплаши, бонусът изгаря. Затова те са заинтересовани мостът да бъде идеално чист. Бонусите за такива чистачи могат да надхвърлят $5000 на месец. Най-удивителното е, че на някои мостове се добавят специални ефекти. Под краката започват да се появяват изкуствени пукнатини и дори най-смелите се вкопчват в парапетите. На тези места заплатите на чистачите винаги са високи. Въпреки страха, хиляди хора идват на тези мостове всеки ден. Някои искат да изпитат себе си, други – да направят впечатляваща снимка, а трети просто искат да преодолеят своята фобия